Магията на Коледа с Джани Родари по БНР Бургас. Ако бях магьосник сръчен, за Коледа щях да поръчам във всеки дом да се появи елха. Ей така да изникне от пода сама. Ама не от онези фалшивите, дето ги продават в магазините. Пластмасови боядисани, а истинско борче планинско. Запазило в клоните, вплетен буен вятър от върховете. Да замирише на смола във всяка къща до една. А по клоните в миг да увиснат подаръци чудни за всички. Аз съм Петя Михова и ви пожелавам весела Коледа!